Здравейте, казвам се Румен Александров и в този канал ще ви показвам трикове и техники с карти, които аз съм научил. Затова нека да започваме. Първият трик изглежда по следния начин. Ще ви помоля за едно число, нека да бъде малко, 2, нека това бъде вашата карта. Ще се опитам да прочета вашите мисли и да намеря картата. Това ли беше вашата карта? Не? Сигурно ли сте? Не беше ли асо купа? Нека да сложим тази кутия отгоре. Не беше ли асо купа? Ами тогава не виждам какъв е проблема. Така, това беше трика. Сега ще ви покажа как се прави. Това може да се направи с всяка една от тези карти и започва с разбъркване на картите. Докато ги разбърквате, избирате си една карта и оставяте надолу. В случая седмица каро, защото е лесно да запомня. 7 каро. И как даваме тази карта на сила? Всичко, което правим е с малкият, средният и малкият, безименният и средният пръст. Просто преплъзваме тази карта. И когато ще се опитаме така, взимаме карти, не взимаме нашата карта, не взимаме по-долната. Ако са казали 3, взимаме третата карта, тази, която искаме ние да му дадем, и му я подаваме. И така ние вече знаем неговата карта. И след като знаем неговата карта, няма значение къде тя ще отиде. Тук може да се направите, че четете мисли и да потърсите неговата карта. И когато я намерите, трябва да я сложите втора отдолу. Слагате я надолу и още една карта отгоре. Хубаво е да има контраст. Ако е число, да бъде дама или поп или нещо такова и да е черно. Просто за да има контраст. И му показвате, това ли е твоята карта? Той съответно казва не. Тук отново правим това движение. Приплъзваме и вземаме тази карта и я слагаме долу. Аз тук обичам да правя, карам ги да се сложат ръката отгоре и ги питам каква беше вашата карта и те ми казват седмица каро. И аз казвам окей, нека да я намеря. Когато я търся, всъщност взимам картата, която съм ми показал, в случай поп пика. Без да ми я показвам, потърквам лекичко и обръщам. И когато си махнат ръцете и отворя тази карта, и хората остават наистина впечатлени от това. Ако ви е харесало видеото, палец нагоре. Ако не ви е харесало, просто си пуснете някое друго. Може да се абонирате също така, ако ви е харесало видеото, това ще ме подкрепи. Ако не ви е харесало, отново може да се абонирате. Може пък някой ден да ви покажа някой трик, който ще ви хареса. И така. Довиждане и до скоро!